Групи за взаимопомощ ще помагат на осиновителите в Шумен. Подробности по темата след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Шумен, аз съм Анита Соколова. Нова група помага на осиновителите. С 40 години медицинска сестра се грижи за изоставени бебета. 19-годишен младеж оцеля по чудо, след като падна от четвъртия етаж на строително скеле в Смядово. По време на работа той се подхлъзнал и полетял надолу. За късмет паднал върху дърво, което смекчило удара. Младежът е бил откаран с линейка в Шуменската болница, където се оказало, че се е разминал само с натъртвания. Групата за взаимопомощ на осиновителите в Шумен поднови дейността си. Пълната си подкрепа заяви комплексът за социални услуги за деца и семейства в града. Комплексът за социални услуги за деца и семейства в Шумен разкри социалната услуга взаимопомощ на осиновители и кандидат-осиновители още през 2005 година. След няколко годишно прекъсване тя възстанови дейността си. Една вълнуваща среща с осиновители и кандидат-осиновители, която назовахме за умението ни да говорим по важните теми открито. Ние като социални работници и като психолози считаме, че всъщност има нужда да се работи, като инициативите тръгнат от самите кандидат-осиновители и осиновители, но има нужда да се работи за откритото говорене по темата осиновяване. Дълбоко емоционална тема, която засяга повече от 2 милиона души в България. Социалните работници и психолози в института подкрепят както родителите, така и децата. За тях е важно да изслушат и двете страни, за да обогатят услугата, която им предлагат. Кандидат-осиновители, осиновени деца и осиновители, които всъщност изживяват дълбочината и страданието на хора, които са различни. Всички ние като общество и като общност трябва да обединим усилията си и да работим за това тази тема да бъде открита, за да можем да бъдем полезни на осиновените деца и на осиновителите. През миналата година 17 кандидат-осиновители са преминали обучение в комплекса. Специалистите са работили и с 7 деца, които са били дадени за осиновяване след престой в приемни семейства. Психолози са помогнали на други 6 деца да преодолеят кризи в отношенията с родителите-осиновители. Медицинска сестра от Добрич вече 40 години се грижи за изоставените деца, които са настанени в дома за медико-социални грижи. Сестрата казва, че е доволна от работата си и ако се наложи, отново би избрала същото. Цонка Илиева е детска медицинска сестра, която преди дни отбеляза своя 60-годишен юбилей. 40 години не е сменила работното си място в дома за медико-социални грижи в Добрич. Тя разказа за първите моменти. Като отворих вратата и като видях дечицата изправени по леглата и протягат ръчичка някой да ги вземе, да им обърне внимание, да ги вземе. От него ден, 40 години и до днес, те са моята радост, те са моите безсънни нощи, те са моите сълзи на умиление. Аз бях майка на много деца. На много деца. Какво по-голяма радост и какво по-голямо щастие от това, че съм дарила любов на толкова много деца. Те са моята гордост. Обичам ги. Колективът, с който работи, от хора с големи сърца. Специално за нашия дом в Добрич се полагат големи грижи и тия хора благодаря от сърце на този персонал, който работи там. Те са с едни огромни сърца. Цонка сподели, че ако трябва отново да избира професия, пак би направила същото като преди 40 години. Аз съм един щастлив човек. Щастлив и съм богата на чиста любов, която получавам от тия дечица. Щастлив човек съм. Карнавалното дефиле по улиците на Шумен стана кулминацията на тазгодишния карнавал на плодородието. Над 3 часа продължи шествието, в което се включиха 70 състава с над 3000 изпълнители.
Хиляди шуменци и гости на града се насладиха на изпълненията на танцови състави, групи от читалища, училища и детски градини, които участваха в 9-то издание на карнавала. Специално за дефилето свои изпълнения бяха подготвили съставите от Грузия, Румъния, Украйна и Чехия. Силни аплодисменти събра танцът в инвалидни колички, който беше подготвен от представители на Сияйна зора и с който те призоваха за по-голяма съпричастност към хората с увреждания. Те грабнаха и наградата на кмета Любомир Христов. Заради големия брой участници и атрактивни изпълнения, журито се оказа изключително затруднено да определи носителите на наградите в различните категории. Контролът върху фирмите, които изкърпват улиците в община Добрич, ще бъде затегнат. Това съобщиха от общинската администрация. Целта на новите мерки е да се следи за качеството на ремонтираните улици и да се спазват гаранционните срокове. От седмица тече ремонт на пътната настилка в Добрич, включително на участъци, които са били пренебрегвани вече 25 години. Изкърпването се извършва по нова технология, която да гарантира устойчивост, заяви кметът Йордан Йорданов. При обследване на досегашните гаранционни условия, местната администрация се натъква на документи, според които до 2015 година включително за изкърпването се е плащало ангро. Упомената е площта, която се е асфалтирала, 40 квадрата, обема, тонажа, профилирането, фугите и така нататък, но всъщност никъде не е упоменато точно и къде и как, коя дупка е направена, така че после ние като община, като възложител, който изразходва парите на данъкоплатците, да знаем и да си търсим правата, когато има отстраняване на дефекти, гаранционни условия и така нататък. Въпреки че стандартите на Агенция Пътна инфраструктура са създадени преди години, в Добрич ще бъдат прилагани едва сега. Според тях, освен обобщената ведомост, се прилага и подробна справка на ремонтите с местонахождението на дупките, размерите им и така нататък. Следващата обществена поръчка за поддръжка на уличната мрежа ще е за 4 години до 9 милиона лева, за да няма няколко месечно закъснение, както сега, заради обжалване. Строителният предприемач от Канада Игнат Канев и председателят на Русенския общински съвет професор Христо Белов обмислят още съвместни проекти за бъдещото развитие на Русе и региона. Ще продължа да подкрепям каузите, свързани с здравеопазване и образование в Русенско, и се надявам още дълги години да го правя. Това заяви Канев при срещата си с журналисти. Той уточни, че фондацията, носеща неговото име, ще подкрепя проекти и каузи, развиващи града. За в бъдеще мислим много сериозно и това трябва да се консултирам най-пред със своето семейство. Така че ние още, тъй като не е одобрено от моя борд, нали, а моите дъщери са в моя борд, след много кратко време ще чуете точно какво сме решили. Игнат Канев бе в Русе, за да отпразнува своя 90-ти юбилей сред роднини, близки и приятели. За осъществяването на бъдещите си проекти и благотворителни идеи, роденият горно Абланово канадски милионер и занапред ще разчита на съдействието на Русенския университет. Сензационна находка разкриха търновски археолози в района под Балдуиновата кула. За първи път учените попадат на погребение на висш духовник от старостоличния период на Велико Търново. При разкопки на средновековния манастир Успение Богородично е открит гроб на един от последните български епископи. Според археолози, безпрецедентната за средновековния Търновград находка е първата в национален мащаб от десетилетия насам. До сега са известни само 3 подобни погребения. Според учените, по всяка вероятност става въпрос за епископски гроб от края на 14 или началото на 15 век. Ние попаднахме и разкрихме всъщност гроб, в който е погребан висш духовник. Когато казвам висш духовник, това значи ниво архиерей. Архиереите са епископи, митрополити, не е патриаршески гроб. Преданията сочат, че към датата на кончината им те са били поставени на престол. И тъй като настъпва процес на вкученяване на тялото, поставяйки ги под масата, гърбовете им се подпират с възглавници и
тялото всъщност заема едно полуседнало положение. До този момент е разкрита едва 1/20 от близо 7 декара, на които се разполагал Богородичния манастир. Венецианския квартал Френкхесар се проучва за 3-ти сезон. Наскоро са разкрити олтарът на ранновизантийската базилика, послужила за основа на средновековния храм, както и манастирските килии на обителта. В притвора на църквата археолозите са попаднали на множество погребения, които свързват високопоставени боляри от светската и църковна власт. Всичко това ще бъде дадено за една ДНК експертиза. Веднага може да бъде зададен въпроса защо той е погребан извън църквата. По простата причина, че в притвора на църквата вече не е имало място и всички тия, които там са погребани, това са ктитори и висши църковни дейци, и поради тая причина той е погребан на най-представителното място, т.е. между църквата и огромната жилищна сграда, която се развива в северна посока. Хит Ковачев разясни, че според историческите данни манастирът е разрушен през 16 век от кръстоносци в опита им да превземат падналата твърдина на Второто българско царство. Според учените, въпреки смутното време, архимандритът е погребан с особени почести в най-представителното място на манастирския двор. Археолозите допълниха още, че останките ще бъдат предадени за ДНК експертиза, която да разкрие повече за самоличността на последния търновски епископ, останал анонимен до този момент. Днес е първото официално изслушване на Кристалина Георгиева за поста генерален секретар на ООН. То започна около 20 часа българско време и се очаква да продължи 2 часа. 2 дни по-късно, в сряда, започва гласуването с цветни бюлетини, което ще покаже кой получава предупреждение за вето и как държавите разпределят предпочитанията си. Кристалина Георгиева се включи в надпреварата преди по-малко от седмица, но трябва бързо да настигне останалите кандидати. На следващото гласуване ще стане ясно дали размяната на българския кандидат в последния момент е била успешен ход и как Кристалина Георгиева ще бъде оценена спрямо Ирина Бокова, която продължава като индивидуален кандидат. Право на вето имат държавите постоянни членове на Съвета за сигурност САЩ, Китай, Русия, Великобритания и Франция. В крайния официален вод победителят трябва да е събрал поне 9 гласа от непостоянните членове и нито едно вето от 5 постоянни. До момента бившият португалски премиер Антонио Гутериш има убедителна преднина на гласуванията. В Шумен официално беше представен филмът "Черните кукери". Лентата е дело на нашия колега оператора Николай Николов. В българските фолклорни ритуали често се срещат карнавални елементи. Преобличането като различни животни е наследство от езическата култура на племената, населявали нашите земи. Кукерите са именно такъв елемент от фолклора ни. Черните кукери от село Веселиново обаче са единствени в България. Филмът проследява ритуала по подготовката за обредния танц на кукерите, стягането на костюмите, зачерненето на лицата с истински въглен. Кукер има, коледари има и станеник се казва. Той пък благослави там, като лезе в къщи, стани, господине, идем, че добри гости, коледари. Аз от малък още, подир кукерите съм вървял от 5-6 години. Откъде съм се родил, то кукерство се върви. И само това се прекрати след 9-ти. Даже аз не участвам, една група беше тръгнала, тогава с полицай отиде ги предупреди, кмета забранява кукерството, даже и коледарството. Днес ще си направим бележка маска на Марийката. Уникалните черни кукери наричат за здраве само на заговезни. Филмът е с продължителност 34 минути и може да бъде видян в YouTube.
Това беше по-важното от деня в новинарската емисия. От мен Анита Соколова и екипа ни приятна вечер и успешна седмица. Останете с програмата на TVN.